Мариан, той ще представи влизане в багажник на Жигула. Да, това е мой дом, тук аз живея, спа, хранят ме и поят ме с вино. И сега ще влизам. Представление, Женишко, добре Да, са. добре. Ай, влез. Така дали? Ама тъй сега няма да стане тъс глава, ате. Здравейте, обаждам се от багажник на Жигула на 112. Ето ги телефона. Ало, полицията ли? Обаждам се от един багажник. Затвориха ме, ела да ме отворите, че се задушавам. Те ще искат да ме отворят. Отворете, бе! Ей, ще ги ме отварят. Ау, ай, идвайте, ай, чакам, ай. Бързо! Айде! Отвори, бе! Задушавам се, отвори, бе! Вацлави! Отвори, Вацлави! Задушавам се, бе! Ай, отвори, бе! Отвори! Вацлави! Отвори, бе! Отвори, бе! Отвори, бе! Отвори! Вацлави! Мариане! Задушавам се, бе! Абе, няма една минута, бе! Няма една... Абе, стой сега, няма една минута, бе! Задушавам се, бе! Задушавам се! Ти не си Динко, бе! Не! Динко, този Мариан е удобно ли? Удобно ли е, бе? Удобно ли е? Задушавам! Що се задушаваш? Няма една минута, бе! А ти влез, бе! Задушаваш! Спира.